Здравейте, аз съм Violence и днес имам малко Assassin's Creed Revelations мултиплеер от бетата, футич, така. И днес ще ви представя една от интродукционните сесии в мултиплеера на Assassin's Creed Revelations. Нещо, което всъщност съществува още от Brotherhood, но този път Ubisoft да ни въведат в новият... по-бърз, може би според мен, на стил на игра в Assassin's Creed Revelations. Сега гледаме Easy Deathmatch, се казва мода. Easy Deathmatch, да. Се казва мода, което всъщност означава избират се един играч, един герой и трябва да убиете вашия таргет, също така имате и пърсуър, който гони вас. Така че, както виждате хъда долу, който ви показва в коя посока се намира вашата цел, го няма и действието се развива на една малка карта, Knights Hospital се казва, и работа е там, че трябва вие сами да откриете и да отгаднете кой е вашия таргет. И когато, както виждате преди малко, беше горе иконката на вашия таргет бъде осветена в синьо отстрани, т.е. ето както е сега. Тоест, той е вашето полезрение и вие можете да го убиете. Но естествено трябва да отгаднете къде и кой е той. Разбира се, щом се приближите до него и зависи от начина, по който го убиете, получавате различен брой точки. Ето сега, както виждате, газет, който е играл, бяга към таргета си, т.е. таргета го е спотнал и ще му даде по-малко точки. Тоест целта в Assassin's Creed мултиплеера е колкото по-таен е вашият кил, толкова повече точки имате. Затова с прогресването на напред в мултиплеера има различни бонуси и различни атачменти, ако мога да кажа така, чрез които да правите по-ефективни килове. Както виждате, сега се появи една линия така горе. Пише discreet, т.е. вашият approach към таргета е дискретен. И щом се напълни догоре, получавате повече бонуси. В смисъл, максималното мисля, че беше инкогнито. Сега е silent. Ето, то даже дава типсове, но вие ми слушате глупости, докато говоря. Всъщност може да ги прочетете това, което пише. И както виждате, таргета е пред нас и сега е в инкогнито. Тоест, ще получите възможно най-много точки, тъй като таргета ви изобщо не подозира, че някой го следи и иска да го убие. Ето, както виждате, дарам 450 точки. Тоест, повече. Напред има и различни poison трикове, които са с отрова да ви убият и наистина доста ефективно се получават. Аз лично съм умирал и съм правил по 750 точки на кил, което са наистина много. А сега Анимуса ще ви научи как да избягвате от вашите пърсуари. Най-лесният начин е да се скриете в една такава групчка, но естествено трябва да се защитавате, като дойде някой енеми, както ще видите с малко, ако ви е хайлайтнат, т.е. осветен целия, можете да го стъннете и по този начин да се предпазите от убийство, което ще ви даде естествено повече точки. Другият начин е да се криете по пейки и по хайстакове, а това е самият енеми, както виждате, той е ограден в бяло и сега лесно можете да го стънете, но трябва да бързате, тъй като може да ви убие. И това беше този Introduction Session, надявам се видеото да ви е харесало, скоро ви обещавам още футидж от Assassin's Creed Revelations. Утре ще играя FIFA 12, така че оставим с епичната музика, коментирайте, subscribe и до нови срещи.